Започваме с развиване на въздушния филтър, махане на и отделяне на мап сензора с две болчета тук, отделно скобичка, образното турбото също развиваме, махаме ги, след което започваме да работим с това. За да може да стигнете и да ви е открито, ето това. Предполагам сте си купили ремонтен комплект, който се състои от пружинка, мембранка и капак. В случаите, в които нямате, е възможно да отворите да изчистите, но не се препоръчва. Ти страна виж как тъгна. Да. Най-накрая след 15 минутна борба успяхме. Това е старата капачка. Топличка, да. И това е мембранката. Крепя се. Какъв гнилоч и мазгьоча. Забърсваме пружинката или ползваме от ремонтния комплект. Резервният ремонтен комплект, който се продава, около 34 лева. Бележките са същите, надявам се да се случат работите. Хубаво е да зачистим. Чистим гнезденце, новата пружинка, новата мембранка. И пак.